Добре, ти влизаш в залата и как си ти първите месеци? Шантало ли ти или веднага влезе в ритъм? Между другото, веднага влезнах в ритъм. Треньорите като цяло бяха доста доволни, доста добре ми се получаваха нещата. Даже на първия месец бях на състезание. Нали, Първия месец? Може би най-голямата трудност е борбата с самия си себе си. Да останеш в това нещо, да виждаш колко е трудно от гледна точка на финанси и така нататък. Всяко, който иска обаче да те види на живо, не само пред камерата, може да те види на Max Fight 64, който е на 4 април. 4 април, да. Много пъти така с баща ми стоим в колата, че ми стана такова носталгично. И ми си говорим в колата и аз покавам, няма станат нещата. Нищо спирам, няма занимавам. Той ми е много голяма подкрепа. Татко, майка, наистина винаги са били до мен много голяма подкрепа. И може би до някаква степен са били хората, заради които съм продължил. Това е много хубаво, защото много хора не биват подкрепани от родителите си. В момента, в който се кача на ринга и би гонга, всичко ми минава и просто е друг човек. Друг човек е на ринга. Всички притеснения, съмнения, ако е имало нещо такова, всичко изчезва и това е нещо, което наистина много, много добре ми влияе. Го кажем така, че насилието си има място. Място на насилието е в залите. Нали? Насилието с цел. Здравейте, любители на Боен спорт, вие с Боен спорт и днес отново имаме подкаст. Два поредни подкаста с различни гости, не се беше случвало от много време. Свикнали сте се да виждате Златин, но този път има друг боксер при мен, което е скандално. Миналия път имах един боксер, който беше за първия боксер в канала, сега ти си втория боксер. Николай Дишков е при нас. Добре дошъл. Приятно ми е. На мен е много. Ние тук си говорим сигурно от 20 минути за различни теми и аз викам, дай поне да стартирам. Да стартираме. Си говорихме за Max Fight, обаче ще стигнем и до там. Всяко, който иска обаче да те види на живо, не само пред камерата, може да те види на Max Fight 64, който е на 4 април. 4 април, да. Точно така. Ами, аз ще бъда там, аз ще те гледам с удоволствие и даже ще снимам от там. Ще викам. Добре, ние ще стигнем и до тази тема, която до сега говорихме преди да включим камерите, обаче нека да започнем от самото начало, че да си вървим по една линия. Добре. Нека кажем на хората, аз знам откъде си, но да кажем хората откъде си, всъщност детството ти какво е било там? Аз съм от Бургас, от Меден рудник, нали, израснал съм в Меден рудник, но като цяло, като съм бил по-малък, нали, сме били наляво надясно по квартири и така нататък, но съзнателният ми живот, нали, си е в Меден рудник. Много диволапе, само глупости, постоянно навънка. Супер детство съм изкарал, може би съм фанал едни от последните такива хубави години с готиното детство, докъсно съм стоял навънка и всякакви такива неща. И много се радвам за което. Точно, ние сега разбрахме, че сме един набор. Вярно е, че нашия набор някак си хвана хубавото детство. Последното може би. Да, може би да. Да, аз отраснах до 12-13 годишен, без телефони, без компютри, без такива неща. Абсолютно, да. Се извиня, бас якото беше, човек. Бас якото. Много яко беше. Добре, Меден рудник. Аз не съм ходил там. Бургас много пъти съм бил. Много, може би след моя роден град Велико Търново, Бургас ми е най-любимия. Наистина. Всяко лято гледам да съм там по няколко седмици. Бургас или по Черноморието като цял смисъл Созопол? Бургас. Бургас. Много ми харесва. И сега даже миналото лято бях там 2 седмици и не исках да си тръгвам. Чудих се как да остана още. По принцип не е много за млади хора, нали? Нямаме толкова нито нощен живот, нито има толкова навалица от хора, ама и на мен също ми харесва. Спокойничко е такова. Комбинация от спокойствие, обаче пък и лятото пък има и живот. Да, абсолютно. Мен ми хареса като цяло. На мен ми хареса. Сега зимата там е сигурно... Не бих сменил Бургас, може би не бих го сменил. Не бих го сменил. Не. Ти си още си там. Да. Единствено бих го сменил, нали, ако трябва да се развивам в спорта. Но мисля, че може да се направи това само с лагери, ами не чак да се махна от Бургас. Да. Ами при теб има някой спортист от семейството ти? Няма значение дали в бойните изкуства или по принцип. Не мисля, че има спортист. Това е интересно. Много, много рядко някой, който се занимава с професионално със спорт, както е при тебе, семейството му не се е занимавало с някакъв спорт. Аз преди да почна с бокса бях футболист. От втори клас съм футболист до 16 годишна възраст някъде. Като в началото, като почнах
футбола, тренирах и борба. Тренирах и футбол и борба. И после тренировките по футбол станаха всеки ден. И трябваше да избирам борбата или футбола. Може би съм направил грешка, може би не, но избрах футбола. Супер. Да. Аз съм голям запалянка, по принцип. Така? Огромен. Аз бях вратар. Вратар. Да. И? Много ми харесва. В смисъл, това е за мен най-гочната позиция. Много е приятно изживяването, като си вратар и тренировките и всичко. Като цяло да си вратар е супер. Е една от най-отговорните, между другото. Абсолютно. Като... Сега просто съм сменил ръкавиците с боксови. Почти също е. Да, пак избиваш топката. Гледаш ли футбол сега? Или вече? Рядко се събираме с приятели да гледаме футбол, ама не съм някакъв фен. Ясно. Да. Разбрах. Добре, значи ти почти цялото си тинейджърство прикараш с футбола. С футбола, да. И кога навлиза бокса при тебе? Аз почнах малко по-късно, мисля, че на 16-17 годишна възраст някъде започнах. И нали в началото учех с батко ми. В залата с батко и с татко. И треньорите нали, малко бяха по-скептични, нали, защото съм голям вече, изтървал съм основите и така нататък. Ама казаха нали, да остана в залата, да пробвам. И взе, че много ми хареса и винаги съм бил много сериозен, винаги съм бил постоянно на тренировка. Но може би в началото, поради породени комплекси и така нататък в училище и така нататък, съм такова. Ходих на тренировки всеки ден, но не с някаква ясна цел да стана спортист и така нататък, ами все едно да мога да кажа, че тренирам бокси, нали, да мога да се защитавам, защото съм имал проблеми и така нататък. Ама с времето нещата се промениха и осъзнах, че това е моето нещо и това трябва да правя и за това съм роден. То го усещаш, когато навлезеш вече, както ти си направил. Да, абсолютно. Ти просто реши да пробваш бокса или брат ти каза, айде да... Той ми е бърдовчет между другото, просто по-голям от мен, аз съм към батка, да. Ами, не, имах една ситуация в училище, нали, аз съм разказвал и на други места, няма значение. Аз знам, да. Да, и оттам реших, нали, да влезна в залата по бокс, защото имах и контузии тогава и с футбола се прецакаха се доста нещата, видях, че няма перспектива и че няма да ми се получат нещата. И учах в залата по бокс, нали, колкото да тренирам нещо, да правя нещо, нали, да съм не просто да си стоиш в къщи и да ходиш на лостове или нещо такова, да е нещо по-целенасочено, нали, нещо, което ще ти даде нещо в живота, което ти трябва, нали, дисциплина, да можеш да си защитиш семейството, приятелката, приятелите, когато се налага себе си. Верно. Да. Дисциплината обаче наистина е, може би, на първо място, което ми идва когато аз започнах преди години. Човек тотално защитава. Аз започнах с идеята, нали, и аз да се защитавам, да придобия малко повече самочувствие, обаче дисциплината, която придобих, до ден днес ми помага в живота. Абсолютно. Всеки аспект. Само който не е тренирал и не е придобил, ами не знае колко е полезно всъщност и колко много ти дава това нещо. Да. Добре, ти влизаш в залата и как си ти първите месеци? Шантало ли ти или веднага влезе в ритъм? Между другото, веднага влезнах в ритъм. Треньорите като цяло, нали, бяха доста доволни, доста добре ми се получаваха нещата. Даже на първия месец бях на състезание. Нали, първия месец? На първия месец, да, знаех само ляв и десен прав. Ама треньорите ми викат, ай да учим и аз бях много за. Такъв бой ядах, че наистина. Си първият човек, който чувам, че на първия месец е отишъл на състезание, обаче пък интересно, че треньорите са одобрили. Да, смисъл добре стоях, нали? Обаче на състезанието момчето беше доста по-добро от мен и нали, аз си представях някакви неща, как моите ляв и десен прав ще стигнат и ще са ми достатъчни, обаче не бяха. И аз реално бокса ми е започнал с супер много загуби. Успехите ми почнаха едва когато един път щях да се откажа от спорта и после, нали, един вид като се завърнах, тогава почнаха да ми идват успехите. Може би 2021 или 2020, нещо от сорта. Ти каза, че и късно си започнал бокс, ама те много велики боксери са започнали късно бокс. Абсолютно. И не само боксери, бойци генерално са почнали много късно да се занимават с това, което се занимават, с шампиони в по-късен етап. То до някъде и много хора казват, че до някаква степен е и по-добре, нали, защото като почнеш от много малък, има по-голям шанс да загориш един вид, да ти омръзни това, което правиш, нали, на някаква възраст. Докато
аз скоро не мисля, че ще се случи нещо такова. Виж, той може, ако си започнал по-рано, примерно на 12-13, да те откажа от тогава. Абсолютно. С по-детския акъл много лесно да се откажеш нещо. И това е, между другото, което кажеш, е много, много важно за хората, които примерно са малко по-големи тинейджери, или вече са на 18-19 години малко по-големи, и които искат сега да се започнат да занимават даден спорт. Между другото, наистина съм забелязал, че много хора точно това ги спира, защото са примерно на 17-18 и си викат, то няма за къде, няма за кога, няма как да ми се получат нещата. Ами, не, опитайте, пробвайте. А и времето пред вас не са още супер млади. Има за къде да растете. Може да прогресирате много. Вярно е. Добре, значи първото състезание е твърде рано, обаче пък си взел някаква полука от него, 100%. Няма как да не си взел някаква полука от него. Ами аз съм доста чувствителен по принцип, още от футболист, примерно, като са ми вкарвали голове и така нататък, като сме губили, ми винаги съм ревал. Дори на тренировки съм ревал. И след първото състезание, така като загубих, учех в съблекалните и пак си поплаках и си викам, аз мислех, че ще направя нещо, за нищо не ставам и така нататък. Второто състезание, спечелих първата среща. Втората среща играх срещу един доста... А тя второто състезание е пак подобно на първото, регионално някакво или... Да, републиканско. Окей. Да. Спечелих първа среща, втора среща играх срещу Емерджан. Той тогава мисля, че вече беше ставал вице-европейски шампион. Да. И той ме победи също. И общо ето, първите ми доста състезания съм нямал някакви успехи. Първият медал беше на младежи, мисля, че. Тогава станах вице-шампион. После на старша възраст, това е преди мъжете, станах вице-шампион. После спрях за известно време бокса и като се завърнах, тогава стана магията. Първите ти състезания са под клуба, на който си тръгнал още в началото, или ти си сменял клуба? Аз още си играя за този клуб. Не си спирал? Не. Вече колко години? От 16-17, 8-9 години. Браво, не си сменял клуба? То в Бургас и няма много, нали... Конкуренция. Няма и много боксови клубове, но и треньорите ми са, нали, са ме изградили, са ме направили това, за което съм им много благодарен. Калуян Димов, на Радослав Суслеков. И не бих ги сменил като цяло. Супер. Добре, колко непрофесионални срещи горе-долу си имал, знаеш ли? Предполагам са доста, защото те там са значително често. Не са доста. Аз съм доста зелен боксер, нямам толкова много опит и така нататък, но може би около 50 на нещо такова. Това ако му викаш малко... В смисъл, аз, нали, играя примерно с хора, деца имали по 100-200 и нагоре срещи. Да, и не само, нали, в България, ами и международни. Докато, нали, моя опит е главно в България. 3 пъти съм участвал на Странджа и 3 пъти съм губил. Ама съм играл срещу доста класни съперници. И просто, нали... Димо, когато беше тук, също сподели, че от начало е губил. Даже ми сподели някакви важни мачове за него и каза да загубих накрая. Обаче това не пречи, че в момента го гледаме и аз много му са кефе и на техниката и на всичко. Е много добър боксер. Това, че си губил в някакъв момент от живота си, не значи, че ще продължаваш да губиш. Тук интересното е, че ти не си казал няма да стане. Не си махнал ръкавица да кажеш... Много пъти съм го казвал. Не, ама сега си тук при мен и ще биеш след 2 седмици. След 2 седмици, да, така е. Факт. Това смятам, че, нали, малко много и характер и да стисниш зъби, да се пребориш с всички тия трудности, защото те не са малко в спорта. В смисъл, супер много трудности има. И сега това само който е тренирал, нали, на по-високо ниво го знае. И го е усещал. Ти сега са биш на тежки килограми, между другото, на големи килограми, но когато се върнем тази тинейджърска възраст, горе-долу на какви килограми си бил? Значи първото им състезание беше на 66, второто им беше на 63, после имам на 69, 75 и 80. Си ги качвал лека по лека? Да, лека по лека мога да кажа, че съм ги качвал. Нарочно ли ги качваш ли то вече, защото възмазяваш, нямаш как да... Мисля, че това е повече. Но със сигурност, нали, за по-голямо ниво на бокс, смятам, че трябва да играя на долната категория, понеже нямам, нали, ръст в сравнение с
повечето боксери в тази категория. И смятам, че 76 и 200, това е по-долната категория, смятам, че за професионалния бокс тя е моята. И с времето, мисля, че за по-големи мачове и така нататък, трябва да се пречупя и да успея да сваля. Макар че ми има малко трудничко, трябва да стисна зъби и да ги сваля. Ние ще говорим за сваля. Това ми е любимата тема на мен. Говорим за професионалните бойци, за свалянето. Човек, при мен са гостували не малко хора. Никола Дипчиков ми е гостувал още много отдавна, нямах нито студио, нито нищо. С един телефон записвах. Човека е страхотен и се съгласи. Тренирахме заедно в една зала по ММА и той гостуваше тогава. И аз го помолих, той разбира се, дойде. Единият ми от въпросите беше за свалянето. Той тогава сваляше над 10 кг. 11-12 мисля, че ми каза. Което за мен беше умопомрачително. 12 кг за бой. Да, но то си има техники на дехидратация и така нататък, нали, които аз още не съм пробвал и не смятам, нали, че в етап, в който не съм го пробвал, трябва да експериментирам на матч. И точно заради това в момента игра на 80 кг, понеже аз миналата година за 9 месеца съм направил 4 мача, тая година сигурно пак ще направя 4-5 мача и се получава така, че аз нямам по-голям промеждутък от време, в който да пробвам да го направя това, нали, на сухо се едно, без да е матч, за да видя как ще се чувствам, нали, как ще ми подейства и така нататък. И с времето, когато, нали, се увеличат рундовете, намалят мачовете, смятам да го пробвам. Добре, без това сме подхванали тази тема, нека си я завършим. Добре, ти сега налагат се да сваляш поне малко за дадена категория. Малко ми се налага да свалям. Как го правиш? Само с храна? Само с храна, даже малки ограничения. Много хора го правят с вода, нали? И стезаш цялата вода от себе си и това е страшно тегаво. Даже не някой, почти всички казват, че това е по-трудно от самия матч. Да, абсолютно. Защото матч е примерно 20 минути, примерно, а пък това нещо е... Психически те удря жестоко. Да, психически те удря жестоко. Ма и физически смисъл, че си изкарал цялата вода, не си ял, не си пил вода и трябва да тренираш. Как се тренира в... Имаме една интересна тема, ще стигнем до нея. Добре, ние сме си още в непрофесионалния бокс. Добре, още вървим там. Оставяме тук, да. Предполагам, тренировките тогава са били много по-различни от чисто професионалните сега. Или са идентични? Как би ги описал? Със сигурност не са идентични. Темпото в аматьорския бокс е по-различно, нали, по-високо темпо, повече работа с краката. Да, хубаво е да, извиня, че те прекъсвам, просто е хубаво да обясним тук на хората каква е разликата между професионалистите и аматьорите. Аз лично бих казал, че това за мен са два различни спорта. Можеш да си най-добрия професионалист и в аматьорите да не можеш да направиш нищо. Може да си най-добрия аматьор и в професионалистите да не можеш да направиш нищо. Затова тия две дисциплини, така да го кажа, за мен не трябва да се смесват. В смисъл, има си хора за едното, има си хора за другото. Има си хора, които им се отдават и двете, нали. В смисъл, дълга аматьорска кариера, после стават професионалисти. Усик, Умаченко, Витербиев, Бивол, Головки. В смисъл, има супер много примери. Но, нали, ти казвам като цяло, че може много да ти върви аматьорския бокс, но в профито да не си добре, може да си много добре в профито и аматьорския да не ти върви. Вярно, прав си между другото. Така е, да. Аз съм гледал и много аматьори, които се отиват на олимпийски игри по бокс, защото това е, ако изключим професионалните, нали, където се бориш за колан, олимпийския бокс е много високо ниво. За мен даже олимпиадата е най-високо. Най-елитното, да. Там съм гледал, има много аматьори, които се пускат там, стигат до някакво ниво, обаче... То между другото, извиня, че те прекъсвам, той не е аматьорски бокс. Той е олимпийски бокс и се води. Той не се води аматьорски бокс. Просто с времето, нали, защото професионалисти са го сложили аматьори, иначе то си е олимпийски бокс. Той не е аматьорски. Ясно. Това е хубаво. Да, защото много хора ми не го знаят и, нали, е хубаво да се уточни. Защото, нали, казват, те аматьори, че това, пък има, нали, много аматьори, които ще спукат от бой всички професионалисти. Вярно. Днеска мога да се легна спокойно, научил съм нещо ново. Аз затова ти казах, преди почвам да снимаме, такъв тип разговори. Човек винаги научавам нещо. Да, абсолютно. Винаги, защото аз мисля,
Точно така, никога не съм ходил на тренировки по чист бокс. Говорим чист бокс. Да. Никога не съм бил в такава зала, никога не знам самия чист бокс, как да го играя. И много ми е било интересно, затова сега каня и боксьори, за да усетя малко. Бокса, чисто като боен спорт, най-трудният, най-красивия спорт. Най-красива съм, абсолютно съгласен. И за най-трудния също трябва да съгласиш. Ами, като не съм го пробвал, ми е трудно, обаче ти вярвам, защото ти си минал през бая. Ами, не бих казал, че съм минал чак през бая, обаче имаш много по-малко, нали, повечето хора казват, че ММА примерно е по-труден, защото е по-комплексен и така нататък, имаш много повече ситуации. Да, обаче пък в бокса имаш само 6 удара, нали, прави апъркъти и крушета, можеш да удряш до кръста, до пояса и съответно на противника, че в смисъл има много по-малко неща, които да защитава, съответно на теб ти е много по-трудно да си пласираш ударите. Точно така. Абе, със сигурност е най-трудният спорт. 12 рунда бокс, който и да ми каже, ако не си ги играл, нали, едно е на тренировка да направите 12 рунда спаринг, едно е на матч да направите 12 рунда. Вярно е, няма по-тегаво нещо от това. Аз просто опитам да влеза във всеки в главата, когато ми гостува, защото при мен са гостували ММА-ци, кикбоксери, муайтайци. Да. И всеки изпитва огромни трудности в неговия спорт. Всеки казва, при мен е най-сложно. И ги разбирам. Със сигурност всеки изпитва много големи трудности и така нататък. Обаче, нали, аз смятам, че боксът е най-труден, най-малкото, че и заради парите, които са да плащат. Ако не беше толкова труден, нямаш да е най-скъпо платения боен спорт. Вярно. Това е интересно, между другото. И все си го мисля и никой не съм го разговарял с някой. Сега мога да отворим тази тема с тебе. Чисто финансово, не идват ли големите пари при вече звездите, как може би да го нарека? Да. А преди това е толкова трудно. Да, ама в смисъл смятам, че до топ 100 можеш да вадиш добри пари. Топ 100 в света. Защото, нали, бокса и другите бойни спортове са малко по-различни, понеже, нали, кикбокса, ММА си имат организации и така нататък. Да. Докато в бокса, примерно, в професионалния бокс, в моята категория, примерно, сме 2000 човека. Няма отделни организации и така нататък. И, нали, за да си световен шампион в бокса, трябва да си в топ 10, примерно, нали? За да вземеш световна титла. Да, съгласен съм. Добре, ами като по-малък сещаш ли са кой е най-трудният ти момент чисто в спортен план? Вече в бокса, нали? Да. Може би. Не смятам, че съм се изправил пред супер много трудности, някакви супер големи. Може би най-голямата трудност е борбата с самия себе си. Да останеш в това нещо, да виждаш колко е трудно от гледна точка на финанси и така нататък. В смисъл, ти като го обичаш едно нещо, го правиш. Това е. Вярно. Това е. Има трудности, трябва да ги преглътнеш, трябва да ги преодолееш. Имал съм много ситуации, в които съм искал да се откажа от бокса, бил съм на Косъм, бях на лагер в Америка. Там също не ми се получиха нещата, така както исках и се надявах да се получат. Бях супер демотивиран. Като се върнах, исках да спирам с бокса тотално, смисъл изобщо. Казах си, прибирам си, ще работя, ще си действам някакви неща, няма да се занимавам с този спорт повече. Бях се погносил направо този спорт. В смисъл, усещах, че няма как да ми се получат нещата, но с правилни тренировки, с израстване като боксово IQ чисто, почваш да виждаш нещата по съвсем друг начин. Сега работя с едно момче от Сандански, с Никола Чонгов. С него нещата ми се получават много лесно, много добре ми ги обясняват, така че на прост език да мога да ги разбера, да ги осмисля кое, кога, защо го правиш, как го правиш. И може би, нали, да си намериш точните хора, да си намериш точния кръг от хора, които да ти помагат. Нали, винаги съм тренирал и силово, а съм тренирал сам. Сега тренирам с професионален треньор, нали, с Георги Чулаков. Виждам как силата ми се вдига, как ставам по-рязък, по-бърз. Много качества, че се покачват и виждаш, че
Защото аз хочу да си кажем, нали, аз съм си не самоука, ама повечето време съм тренирал сам, дали вкъщи в залата, дали в залата, където са двама треньори, ние сме 30 деца и няма как да ти се обърне максимално внимание, нали. И смятам, че просто с времето, когато си намериш екипа от хора, когато се заобградиш и почнеш да мислиш само за това и да правиш само това и си на точното място, нещата се получават. Само, че трябва да имаш дупето да го издържиш всичкото преди това. Защото никой няма да каже, той ще стане голям боксер, аз ще съм от треньор, аз ще занимавам нон-стоп с него. Нали? Трябва да по някакъв начин да се докажеш, да си намериш контактите и така нататък, за да могат да ти се получат нещата. Прав си, психиката е на първо място, твоята психика, обаче обкръжението ти, треньори, семейството ти. Абсолютно. Ако всички казват, няма смисъл, брат, нали? А примерно аз съм в семейство, което винаги са ме подкрепили. Мама, тате, нали, много пъти така с баща ми стоим в колата, чайче ми стана такова ми носталгично. Това е много хубаво, защото много хора не биват подкрепани от родителите си. Стоим и си говорим в колата и аз покавам, няма станат нещата. Нищо спирам, няма занимавам. И той, нали, ми казва, той ми е много голяма подкрепа. Татко, майка, наистина винаги са били до мен, много голяма подкрепа. И може би до някаква степен са били хората, заради които съм продължил. Майка му стара. Не се притеснявай. Аз съм файтър, бе. И аз се стегна. Да си емоционален. Това е преди да почнем да снимаме. Ти каза за дадени теми, които си говорихме, нашия менталитет е такъв. Да си емоционален не е лошо. Да си емоционален е от най-хубавите неща. А тук, в България и може би на Балканите сме свикнали, мъж ако е емоционален, е слаб. Напротив, аз съм емоционален, брат. Ти си емоционален. И това е много яко. Това е едно от най-хубавите неща, които мога да притежаваш. Другото, което е примерно, аз още от малък, като бях футболист, бях в смисъл, нали, мен ми се отдаваше, бях наистина на доста добър вратар. Да. И бях казал на майка, че ще стана голям вратар и ще купя хотел. Нали? С футбола не стана, сега с бокса трябва да стане. Много е важно да казваш, не трябва да стане, не кога ще стане. Да. Това е винаги аз това си казвам. Кога ще стане. Кога ще стане. Това и на хората окам, на те окам, запомни го и винаги си казвай не как ще стане, не ако стане, а кога ще стане. Защото аз като започвах, точно това си викам, ако стане това, и нещата се забатачваха, на мен не ми се правиш и когато вложих много повече усилия, си казах, аз знам, че ще стане, въпросът е кога. Да. И започвам да раста, брат. И при тебе ще е така, и при хората ще е така. Важното е да имаш цел и да не спираш. Да, точно това наистина не е най-важното. Аз наистина имам цел, имам амбициите и смятам, че е въпрос на време да ми се случат нещата. Точно така. Това е. Треньорите ми от Санданс, смисъл си имаме наистина много големи цели. Ние сме си казали световни шампиони. Тук даже наскоро си говорим и нещо му казвам, много макив, нали, че вярваш в мен и той ми вика, аз ако не вярвах в теб, изобщо нямаше да работя с теб. Вярно е. Така че е много важно и треньорите и всички да вярват просто. В смисъл, ти да вярваш в себе си, хората да вярват в теб, не просто да го правите, ами да го правите както трябва. Едно семейство сте. Да, точно аз лично така ги приемам. И така и трябва. Когато те питах за трудните моменти в аматьорския бокс, аз също и визирах като труден матч. Сещаш ли се за кой ти излиза първи? Много труден матч. Независимо дали е бил победа или загуба. Някой ти е останал. Даже вчера го гледахме. Да, по случайност. С това приятелче, с Миро от Търново, с който се готвих сега за Max Fight. И той ще участва между другото. И го гледахме, това беше една странджа срещу, как се казваше, един арменец, както и да е сега, не мога да сеча, да. Той тогава стана втори на странджа, голям бой ядах. Общо взето, доста си ме поби и, нали, свириха ми 3 нокдауна, нали, в бокса, в аматьорския бокс, в олимпийския бокс, да, не е нужно да паднеш, нали, за да ти свирят нокдаун, ами като получиш няколко чисти удара, пак могат да ти свирят нокдаун. И така на няколко пъти получавах няколко чисти удара и ми свириха нокдаун, а пък в 3 нокдауна в рунд ти спират матча и 4 нокдауна в матч пак ти спират матча. И той ми беше направил
2 в един рунд. И аз си викам, леле, ще мога да изкарам до края на рунда. Изкарах го. Обаче и третия рунд ми направи още един нокдаун. Пък оставаше 1 минута и викам, леле, ще мога да изкарам мача. Нали, без да получа още нещо, при още един ми спират мача. Пък да. В смисъл, той така ли, че си губя, но нали, да си изкарам мача и да не загубя да ми спрат мача, да, защото не е приятно. Значи, все пак сте си изкарали мача до края. Изкарахме си мача. Това се нарича психика вече, да държиш до последно. Сега на тази странджа играх срещу световния шампион. Да. Живохиро Маталиев. Уникален боксер, на 21 години, световен шампион и вице-световен и световен за младежи, смисъл голяма работа. И с него бях с това треньорче от Сандански с Никола. Да. И излизаме, смисъл, нали, ние сме наясно, че реално погледнато смятам, че трябва да си и реалист до някаква степен. Ние знаем, че не можем да го бием, но излезахме да направим един добър матч. Бях супер спокоен, нямаше никакво напрежение около мен. Към излизам, ако се напрегна, ако не съм спокоен, ако не си играя играта както трябва, няма да мога да извлека позитиви от този матч. Да. Затова, нали, събрах се, такова, бях супер в настроение, бях много мотивиран, към излизам и правя най-добрата среща в живота ми и може би направих най-добрата среща в живота ми срещу, нали, толкова класен боксер. И ти останал като хубав спомен. Като много хубав спомен, да. Само положителни емоции от този матч. На хората, между другото, те ги имат тези мачове онлайн. Има ги абсолютно, Аз сега, докато ти говориш за него, аз ще се пуснали някакви кадри да върят, обаче хората, ако пък желаят да видят целите мачове, те са в YouTube. Добре, първи си ми е дал, помниш ли го? Независимо дали първо, второ, трето място. Първи ми е дал, да, аз ти казах Точно, да. На младежи, мисля, че беше 2019 година. И тогава беше като цяло много добро състезание за мен, защото аз имах, нали, 4 мача трябваше да играя и първите 3 мача побеждавам, като спират мачовете на противниците. Нали, не нокаут, а технически нокаут. И им спират мачовете. И аз съм супер надъхан и си викам, няма какво да стане, обаче излизам на финал, играх тогава срещу Николай Зафиров. Той тогава тренираше в Левски, мисля, че той беше вице-европейски. Да. И нали, той ма победи, но оттам също, нали, доста позитиви и си казах, че явно съм в правилната посока. Добре, ами в тренировъчния аспект, как тренираш ти? Как преминава твоя седмица? Защото едва ли всеки ден е едно и също, предполагам. Горе-долу. Ами супер много зависи от това, нали, колко сме далеч от матч. Не, по принцип, нямаш матч, който предстои както е в момента, генерално. Това ти казвам, че като нямаш матч, то е периодизация се казва. Примерно като имам доста време от матч, нали, правя повече щанги, повече кондиционни тренировки, бокса с по-дълги рундове, по-дълги бягания и така нататък, нали, за да можеш да натрупаш база и после лека по лека, нали, като наближаваш до матч, намаляш щангите или ги спираш дори. Каква е причината? И тук нека вкараме само. Аз в миналия подкаст си говорихме за това, че сякаш те те вдървяват повече. Да, аз със сигурност като спреш щангите ставаш по-отпуснат и нямат място, примерно месец и половина-два преди мача, нямат място да ги правиш постоянно. А пък месец преди мача даже смятам, че не трябва, нали? В смисъл по това, което аз съм тренирал и което съм видял, че работи за мен. Да. Защото, нали, някой може да прави щанги до последно и това да работи за него, но за мен не. Аз смятам, че щангите трябва да се спрат. И, нали, като колкото по-близко си до мача, толкова повече намалят обема на тренировки и толкова повече се дига темпото. Да. Добре, кое ти е любимото нещо, което да правиш? Докато... Спаринги със сигурност. Спаринги? Да, със сигурност. Със сигурност, ако мога да правя само спаринги, само това ще правя, макар че няма да ми е много добре за главата, но да. Факт. Факт. Това ми е любимото. Това ми е най-приятно, най-много. Май може би, защото го имам и най-малко като практика. Понеже, нали, ти казах и по-рано в Бургас, нямаме толкова много конкуренция. Да. Няма толкова много хора, с които, нали, да можеш да играеш, нали, особено да са на твоето ниво и така нататък. И може би
Спарингите са ми любимото. Аз точно това ще да питам. Дали имаш хора, с които да правиш спаринг? Успяваш ли да намериш? Ами успявам да намеря някои хора с Атанас Божилов. Той е кикбоксер, Да. но въпреки това държи много, много добро ниво. И ние вече доста години си помагаме и се подкрепяме. Може би 5-6 години вече тренираме заедно. И може би ако не беше той също е една от причините може би да продължа бокс. Защото ако не беше той, ти като нямаш ептен с кой да играеш, няма как да прогресираш. Малко или много, нали, той ми помага. Сега както виждаш преди мачове, отивам една седмица в Велико Търново, спаринги, това, една седмица, 2 седмици в Сандански, нали, там също ще поиграя с момчетата, нали, при моят треньор, нали, да види, защото, нали, той, когато съм аз там, той главно гледа мен, нали, ние тренираме индивидуално, обръщаме супер много внимание и точно от това имам нужда, нали, точно преди мача, да изчистим някакви неща. Това е хубаво, че има много добро разбирателство между клубовете, както в Търново, в Сандански, в Бургас. Абсолютно, в Търново винаги ме приемат като техен състезател. Обръщат ми внимание, помагат ми. Ние си говорихме преди да пуснем камерите, че точно и аз знам бойците от там, момчетата, и е на ниво всъщност. Ти мога потвърдиш, защото айде ти си тренирал. Велико Търново със сигурност. Сигурно са супер бойци. Да, изкарват. Има, да. И винаги са вадили като цяло. Не е някаква нова тенденция, ми отпреди си имат много добри боксери. Точно. Да. Добре. Как, всъщност, по-скоро въпросът трябва да е, ти ли реши да влезеш в професионалния бокс, когато беше момента, или твоите треньорите насърчиха? Ами, по-скоро бих казал, че аз от доста време търся професионалния бокс, но не ми се беше давала възможност, така да го кажа. Възможност? Ами, гала вечер, на която да играя. Доста пъти е трябвало да играя, но доста пъти е ставало нещо в последния момент или нещо не се е получавало. Но сега от последната година, нали, откакто работя с Max Fight, съм изключително доволен, защото ми се дава супер голяма възможност. И, нали, 4 мача за 9 месеца са доста. Тая година също, нали, доколкото съм говорил с тях, са ме предвидели да играя на доста гали. Ще има гала и в Бургас, в родния ми град, където това ще бъде Водница. Да. И общо ето съм доста доволен, нали, да съм жив и здрав. Ще играя. Ще станат нещата, ти много бързо просто те го помисли, вика 4 мача за една година. То това 4 са, ако не се лъжа, нали? 4 мача за една година, като дебюта ти е в същата. Да, същия мач. Ти така го мина все едно, абсолютно нормално нещо, всеки си го прави, само че това в България не е често срещано. Особено при не най-леките, ти не си от най-леките, нека само кажем. Да. Ами, може би много хора биха успели да го направят, но въпросът, нали, това ти казах, да ти се даде възможност, нали, както си говорихме и малко по-рано, много е важно да те харесват хората, нали, да си интересен за зрителите. Че неща са много важни, нали, да правиш добри срещи, за да може да ти се даде възможност. Явно аз вървя в правилната посока, справям се добре и затова получавам и възможността. Ти се зареждаш, когато излизаш с една енергия, то ти личи през камерата, защото съм гледал твои мачове и то личи си кога един човек с каква нагласа е излял, с каква мотивация. Ти просто от тебе хвърчи една енергия. Сигурно аз излизаме винаги за победа. Даже не мога да си представя, нали, да излезна и да си кажа сега аз мога да загубя. Дори срещу Уматалиев. Нали, ние знаем, че ще наби, обаче излизаме за победата. Излизаме да дадем максимум от себе си. Не можеш, смисъл, в такъв спорт психиката, както говорихме, е супер важна. Нали, аз имам едно нещо, което не го контролирам. Аз то просто се случва. Дори да имам някакви притеснения и нещо, в момента в който се кача на ринга и би гонга, всичко ми минава и просто е друг човек. Друг човек е на ринга. Всички притеснения, съмнения, ако е имало нещо такова, всичко изчезва и това е нещо, което наистина много, много добре ми влияе. А усети ли голяма разлика от аматьорския ринг и професионалния такъв? Със сигурност няма нищо общо на двете, нали, на двете платформи. Аматьорския бокс също е, нали, дори сега с Уматалиев, като играх, не е също като профито.
няма толкова много хора, няма толкова много овации, виканици и така нататък. Докато друго е да излезеш пред 3-4-5 хиляди човека да се биеш, нали, след време се надявам и пред 100 хиляди да излезна да се бия. Друго е. Наистина усеща се по друг начин. Атмосферата е различна, камери навсякъде, голям екип, нали, от много хора. Друго е. Няма Това общо. разсейва ли те? Сега особено в... Бих казал повече, че ме надъхва. Още повече ми казва да не се издъмвам все едно, защото вече гледат много хора. Факт. И смятам, че адреналина като цяло на мен ми се отразява много добре. Първият Не ти ме спрасква, ми по-скоро много ме вдига, защото има хора, нали, които не могат да се преборят с адреналина и се причупват, че не им се получава, докато аз смятам, че точно той ми помага да съм по-добър боец. Аз, примерно, на спаринги не мога да играя толкова добре, колкото играя, нали, на срещи, което е, нали, показателно точно за това. Това е много добре, да. Първият ти матч е в Max Fight, ако не се лъжа. Всички мачове за сега професионален, са в четирите. Да, За една година. Като първият ти беше срещу Александър Георгиев, ли се казваше момчето? Да. Нека само да не извинявам се, ако го Не съм сигурен бъркам. дали е Александър или Алекс. Мисля, че Алекс Георгиев. Възможно е да бъркам, се извинявам за което. Там се получи интересен матч. Честно казано, аз ти казах, че няколко пъти го гледах преди да почна да снимаме. Наистина интересен матч. Гледах другите матчи, сякаш той е за публиката. Матч за... ентертеймента беше много сериозен на този матч. И дори нали, като слизах после от ринга и отпред ма чакаше Малюбен и ми вика: "Ей, Джишков, видя ли, че се строиш да изчакаш?" Защото, нали, такъв дебют е супер много те джига, нали, хората те забелязват. Ние тогава спечелихме и мач на вечерта. Нормално. Да. И позитивите от този мач бяха много големи, нали, и Max Fight най-вероятно са ми обърнали още повече внимание след тази случка. И, нали, продължавам да поддържам някакво ниво, в което, нали, да мога да ги радвам, така да го кажа. Кой от тези 4 матча на тебе най си запомнил? Той е първия или някой от другите 3? Най-важното, нали, кое съм запомнил, може би първият към емоция на това, че си мач на вечерта, това, нали, супер много хора имаш тогава, залата беше пълна. Да. Но със сигурност за мен друго нещо е по-важно. Градацията в мачовете. Ние с всеки матч играем все по-добре и по-добре. Нали, като изключим четвъртия, понеже приключи по-бързо. Да. И, нали, не можах да се разиграя и да видим, но като цяло от първите 3 мача, първия, втория и третия, нали, се вижда, че ние наистина вдигаме нивото, наистина правим неща, които не сме правили, които сме тренирали, които сме ги запаметили и сме успяли да ги вкараме в игра, което, нали, за моя екип е най-важното. Да. Добре, ти беше споделил, че всъщност си правил кемп, докато говорихме сега в Щатите. Си ходил. Аз съм гледал клипове от залата на Мейуейдър, но знам, че ти не си тренирал там. Тренирал си в някаква близка зала, ако не се лъжа или нещо. Не е много близка, но да, пак в Лас Вегас. Да. Разкажи малко за това нещо, защото ти каза, че експириенсът не е бил много хубав. Нали, генерално нещо се разочаровал, но въпреки това не всеки български боец има възможността да отиде и да тренира там. Да, бях поканен от треньора Ибан Кейсън, чрез наша обща позната. И, нали, със сигурност съм научил много неща от там, но може би не е било правилното време, в което да отида там. Може би наистина съм бил още много зелен. Аз сега смятам, че съм зелен. Тогава, нали, още съм нямал дори професионални зрещи. И общото... Кое те разочарова всъщност? Кое те дръпна назад? Много неща. Треньора смяташе, че не съм готов. Каза ми, че ми трябва поне 1 година лагери само там, преди изобщо да мислим за матч. Пак аз исках още на първия лагер, нали, да направя матч. Другото, което е, нали, че видях гордо при някои от файдерите как стоят нещата и не исках да вървя по този път, а именно това да си плащам първите доста мачове, примерно 10 на мача, 10-15 мача. Нали, накрая може да се избиш, ама докато стигнеш до там може да се контуиш, може да спреш бокса и де-факто да си набил много пари, средства, усилия и всичко за няма нищо един вид.
И просто те първа нали, Николай от Меден Рудник да учи в Америка, да се развива кариерата от самото начало, може би е било и моя грешка и малко съм тръгнал с розовите очила. Смятам, че моя път е България, една стабилна кариера, мачове, нали, живот и здраве навънка и чак тогава вече Америка, Дубай и тия по-големите вече. С това темпо, което както ти гледам мачовете, с това темпо, както вървиш на често да правиш мачове, за мен е 100% би излязъл навънка. Ами то супер много зависи от... Има супер много фактори по принцип, нали? Ние сега с треньора ми смятаме, че трябва да играем максимално често, защото нямаме време за губене. Какво че да си кажем? Аз както съм на 24, така утре ще стана на 30. И смятаме, че трябва да се възползваме от възможността, която ни се дава на макс. Казваме, че примерно ако тази година има 5 гали, ако се чувстваме добре и сме живи и здрави, нали, ще играем и на 5-те. Контузвал ли са в някой матч? Това ми излезе в матч и да, примерно, втори рунд се контузваш, усещаш, че си контузен, нали, не го показваш, разбира се. Обаче да трябва да продължиш или не ти се е случвало? Не ми се е случвало. Бил съм контузен на състезание, съм ходил контузен. Примерно имах проблеми с пръстите, с 4-5 пръста и тренера ми от корнера ми крещи: аре бе, удари го по-силно, пък мен супер много му болят ръцете. И просто не мога и сядам, нали, след рунда на столчето и тренера вика: какво правиш? Искам по-силно да го удариш. Какви са тия работи? Това. И аз вече се ядосвам, викам: хубаво, значи ще ги щупя всичките пръсти сега. И почва третия рунд. Третия рунд почва се едно, почвам първи рунд. Супер темпо, супер топалки. И после не може да се отключиш вкъщи вратата, защото ръката ти трепери. Ама като цяло, през цялото време, в което тренирам, не съм имал някакви много сериозни контузии, имал съм някакви проблеми с рамене, с пръсти, някакви нормални работи. Някакви тежки контузии смятам, че не съм имал. Щом не ги помня. Да, това е много важно. Щом не ги помня, няма. И това е наистина изключително важно за един атлет. Абсолютно. Без контузии. Едни от най-великите. Аз затова смятам, че и възстановяването е толкова важно, колкото са и тренировките. Защото не се ли възстановяваш, не разтягаш ли преди и след тренировки, има много хора ги претупват тези неща. Аз примерно добавките са ми на много високо ниво, смисъл пия доста добавки, нали, за да мога да съм здрав. Правя си профилактично, си правя цикли с добавки за стави и така нататък, нали, превентивно да не се случат контузии. Не като се случи контузия, тогава да почна с добавките или нещо такова. И мисля, че това е нещо, което ми помага. Постоянно ходя на масажи, ходя на спата, за да мога, нали, да се поддържам. Добре. Всъщност, ние говорихме много за тебе в ринга, обаче дай малко извън ринга. Всъщност, имаш ли нещо, което правиш извън ринга, т.е. някакви хобита, нещо, което обичаш да правиш? Аз главно тренирам, ама извън ринга да прекарвам време с най-близките ми хора, с приятели, с приятелката. Примерно, някой път от толкова много тренировки не ти оставя време за семейството, което нещо, което не е приятно. Винаги работата някой път и аз дори някой път заради едно нещо страда друго. Самия аз го усещам. Тук даже с Димо точно на тази тема си говорихме, че той е от Лом. И много рядко се връща в Лом и всеки един е така. Когато искаш да си най-добре, когато искаш да работиш, има един период в живота, особено като сме млади човек. Особено като сме млади, ние някак не го усещаме. Сега ако не се възползваме, Но повярвай ми, всичко ще си струва. И на него му го казах. Виж сега, то както ще си струва, така и после ще съжаляваш, че не си прекарал и някакво време с семейството. Така е, но ако прекараш това време с семейството, тогава ще съжаляваш много, че не си наблегнал на кариерата. Винаги съжаляваме за нещо. Ние сме хора. Да, точно. Това сме хора. Винаги ще съжаляваме за нещо. Така това е много правилно. Всъщност, искаш да споделиш на хората нещо, което искаш да кажеш, или всъщност ние изговорихме доста неща, затова питам, ако нещо сме пропуснали. Да кажа нещо за хората. Ако искаш, разбира се. Да бъдат по-добри, да няма насилие, както си говорихме. Сподели това нещо на хората. Това е много важно за насилието. По-скоро искам да го загатна, не толкова да го споделям. Нали, съвсем скоро, нали, искам да направя нещо,
нещо малко по-различно, с някаква цел да бъде като някаква кауза, някаква кампания, дори ако трябва да се нарече, Да. с което аз и се надявам да имам подкрепата от други български бойци, да направим нещо добро, с което да направим разпространите- пропаганда, пропаганда срещу насилието и да го кажем така, че насилието си има място. Място на насилието е в залите. Нали? Насилието с цел. Да, разбира се. Нали? Да. Да. Имаш нашата подкрепа, повярвай ми. Супер, Имаш много се много, радвам. много се радвам, че проведох този подкаст. Наистина беше много ми И аз беше също. приятно. И аз също. Аз направо не очаквах да е толкова добре, наистина. Нали? зареден. Народник си чува, че хората Не, заложи. Не, няма такива неща. Ники, нали мога така? Да, абсолютно. наречем? Супер. Ники, наистина много ти благодаря, беше много приятно и ще дойда да тренирам в залата с теб някой път. Добре. Няма, дори без камера, няма значение. Ще дойда просто да Добре. тренираме заедно. В Бургас винаги си добре дошъл вкъщи в залата. Супер. Благодаря ти много. Наистина. Аз също. Ева. За всеки, който иска да го подкрепи в социалните мрежи, неговите са долу, който иска да го види на 4 април на живо, нека се съберем публика да го подкрепим. Ще бъде наистина приятен матч. Аз съм сигурен, че в твоя полза ще викаме 100%. Аз ще снимам, който няма възможност, аз ще го снимам и ще ви го предоставя, разбира се. Ако ви харесва този клип, споделете с приятел. Това е най-важното нещо и така би ни помогнал страшно много. Благодарим ви, че бяхте с нас и леки спокоен ден. Благодарим.